Мъж скочи из колата си от връх Околчица. Лекари в болницата Пирогов се борят за живота му, съобщават от полицията във Враца. Сигнал до районното управление във Враца е подаден вчера вечерта от жител на София, който съобщил, че 30-годишният му братовчет, също от София, е оставил послание към близките си, в което се сбогува с тях. Малко преди 20 часа и 30 минути е видял на Фейсбук профила му, че е качил снимка с локация от връх Околчица. Незабавно е изпратен екип на патрулно-постова дейност, които видели в далечината на върха, че от рампата за скокове с делтапланер пада лек автомобил. Уведомена е и планинската спасителна служба във Враца. Пострадалият е откаран от екип на спешната помощ в многопрофилната болница в града, след което е транспортиран с опасност за живота към болница Пирогов. По случай е образувано досъдебно производство за склоняване към самоубийство, за което се наказва с лишаване от свобода до 6 години.